Tôi tên là Michael. Trung Miền học tiếng Việt. À. Sinh viên học trường đại học Sofia. България има много виетнамци. Много тези виетнамци или са израснали тук, или са родени тук. Повечето тези виетнамци попадат в категорията F-High. И сега ние имаме задача да направим клип за виетнамски език, който представяме тези виетнамци. Какво те харесва в българската култура и какво имаме за виетнамската и дали са още попадат виетнамските населици. Welcome to Vietnam, the land of miracles. Здравей, можеш ли да се представиш? Да, здрасти. Казвам се Дат. Роден съм в България, на 18 години съм и учим в първа английска езикова гимназия. Аз съм Тони, приятелът ми нарича Тони, но реалното ми име е Тулани. Също така съм роден тук в България и в момента съм студент в Германия. Се занимавам с работи като асистент професор и библиотекар. И тази година съм на 24. Здравейте, казвам се Александър Фредфан. От Бургас съм, майка ми е българка, баща ми е вьетнамец, 28 години съм, в момента живея в София. Аз съм Йордан Жангуен, роден съм тук преди доста време. Баща ми е вьетнамец, майка ми е българка, българ сме израснали в Северна България. Там нямаше толкова вьетнамци, заразка както е тук в София. И общо да съм израснал без толкова вьетнамско влияние. Мигна тук, мин хемето, това е вьетнам, дам съм в София. Mình đang sống ở Sofia, mình sống ở mình đến Bun được 7 năm rồi. Và mình rất thích Bulgaria. Sofia от Dave Godini. Mình tên là Bách, mình hiện nay là mình hiện nay 24 tuổi, mình đang học và sinh sống tại Bun. Аз съм Чан Течо, бълетисът в Бълтарабеска и отговорим култура въпроси на посолството и на Българо-Виетнам дружеството. Аз съм дошъл в България преди може много години, 30 години. И да, да съм за изявен българка и тук завърших балетно училище. И после повече към ищите музика и хореографията. И сега преподавам в Натфис и Юзо. И в Бълтарабеска работя и музикалната театър. Стефан Македонски. Ходиш ли си често до Виетнам? И нямам тази възможност, тъй като билетът е скъп. Също така и като работиш, няма как да спаш толкова дълго отпуска, че да се задължава да вземеш толкова скъп билет, за да останеш по-дълго там, но имах възможността да ходя два пъти за нова година, 2015 и 2018. По принцип, през 3 години заминавам за Виетнам, обаче през последно време, 7 години не съм се прибрал вече. Ще бъде много носталгично сега, тъй като следващия месец се прибирам. И така ще мога да си посетя на родините. Има ли нещо от виетнамската култура, което ти липсва тук в България? И може би най-вече самото отношение на хората. Там е запазено някакси уважението помежду им. Също така и уважението към възрастните, въобще цялото семейство. Там семейството е нещо много сплотено, докато тук не се забравя за това. И може би затова Виетнам така прогресира. Нещата малко не са толкова стабилни. И храна, плодове и още много неща. Това, което най-много ми липсва е начинът на живот на хората, тъй като при нас виетнамците много често сплотяваме, събираме си много хора и се радваме на моментите. Цяло, хората са по-индивидуални, което разбира се няма лошо, но има много отчуждаване между хората на моменти. Ở Bun rất có rất ít đồ ăn Việt Nam, mình rất thèm phở, rất thèm nem chua, thèm đồ ăn vặt ở Việt Nam nhiều lắm. Lý do tôi Việt Nam thì tan Việt Nam sẽ đúc, но успяхме с съдействие на посолството в Виетнам в България, организираме прекрасен азиатски фестивал,
това е идея на Индонезия и Виетнам. И се гордея, че ние успяхме духът на Виетнам и тук, в България. Това ми липсваше. Сега е тук. Духът тук. Кое нещо от българската култура най-много ти харесва? Това, което ми харесва най-много българската култура е, че хората могат много лесно да се спрятеляват и да се сближават. Разбира се, има си и минусите на тази страна, но го има толкова посрещане на много моменти. И бих казал, че българският народ са свикнали, примерно, също на всички, понеже се намират на Балканите. И като цяло тук минават на различни хора, търговци и на всякъде по света. Затова това ми харесва, тяхната толкова страна и приветствам. А в България много красива страна, красиви хора, най-много обичам кебабчета или шкембе чорба, такива неща. А пък иначе много е красива природата, много топли хора и най-важното е много танталиви хора. Трудно е обаче много танталиви. Каквото пипате, трахотно. То си Джон Атанасов, който седа компютъра, то си граматика, всички само златен медали от децата. Просто съм впечатлен от България. И след сега че аз и тук работя и съм ефро-азиатски българско. Така че имам удоволствие да правя такива фестивали и надявам се да бъде голям успех. За трибу, при зад ни оризо, là khí hậu rất mát mẻ. Một trong những cái lý do khác là con người ở Bun rất thân thiện và rất hiền lành. Mình rất là thích thời tiết ở Bulgaria tại vì nó rất là mát mẻ, rất không khí rất là trong lành và có tuyết nữa. Mùa đông đến nó có rất là nhiều tuyết và mình rất là thích tuyết. Защото има хубави момичета. Коя е любимата дума на виетнамски? Любимата дума на виетнамски е анди анди. Какво значи това? Хапвай, яш, хайде да ядеш. Биен, което означава море. И си представям като едно голямо пространство от вода, тъй като Виетнам го свързвам най-често с море, поради факта, че ние имаме излъз към океанът и морето. И нашият начин на живот също е много повлиян от морската търговия и пътуването. Свързано е сядането, теките много вкусно, всичко, което хапвам там. Малко трудно да го произнеса, но мисля, че е нгон, нещо такова. Нгон! Примерно, татко много обича да готви, също се готвач и се работи като готвач и определено знае много-много техники. След това също се научих аз, тъй като то практически не е чак толкова сложно. Или той каза, трябва да контролираш къде вкуса, всичко да балансира, да ти толкова лично, но да. Колко столици има в Виетнам? Три, Сайгон, Хуе и Ханой. А как е старото име на Ханой? Не знам. Сигурен, но понеже бях чел пак статии за това, може би нещо свързано с това, че има много езера там или че е много зелен град? Не точно. Подсказка, има го свързано с едно място за ядене, известно в България. Малко по-стеснен кръг. Има го в моловете, почти във всеки мол. Някак се сещам за франчайзи, като KFC и Макдоналдс надали това. Подобно е. Подобно. О, има едно виетнамско място. Тангвон. Точно. Ой, е. Не се сещам, по-скоро за Сайгон само. Почвам да един същи град, но за това не се сещам. Има място в България, което се казва по този начин. Известно. Свързана е с храна. Виетнамска храна. Има го на няколко места в България. Определено се сещам. Предимно в моловете. Предимно в моловете храна. Не би казал, че се сещам. От две думи се състои. Две думи. Първата е с Т, втората е с Л. Да. Старто ми на канала е Тайно. А може ли да ни кажеш историческа личност от Виетнам? Хо Ши Минг. Казвам, че най-известната личност за нас виетнамците е Хо Ши Минг. По простата причина, че неговият лик е принтиран върху нашата банкнота. Но за него е, че един вид еквивалент на българския Васил Левски. И също така, че е освободил Виетнам и подпомогнал за
обединяването на Северен и Южния Виетнам. Чичупо, още ми на вкус. И бях чел наскоро и за легендата за езерото и Крал Ле, който взел меча от езерото и победил на шествениците. Що се дейте това да... Запознат ли си с някои исторически личности в България? Мингият му сонен бъдетът ла Хуан Чао в България. Мингият е хак, визук ни ла Василевски, хай ла Христо Ботев. Вън. Може ли да ни кажеш нещо за Виетнам, което ние не знаем? В Виетнам почти всичко се рециклира, дори храната. Даже всичко рециклира. Също така трябва да се изяжда всичко, защото те не обичат да свърлят храна. Коя ти е любимата виетнамска храна? Любимата виетнамска храна е супа фа, бунемчетата и питкай. Титкай е карамелизирано свинско или филишко с варени яйца, които след това са запърсени, след това заедно се готвят допълнително. Твоите приятели интересуват ли се от виетнамската култура? Бих казал, че голяма част от моите приятели се интересуват като цяло от азиатската култура. По-специфично към виетнамската култура, на моменти, примерно, като ги заведа на моста и покажа, примерно, нашата култура и начин на живот, те също проявяват голям интерес, тъй като за тях е наистина ново и един вид начин да опознаят нова култура, както да видят много повече неща извън България, така да се каже. И затова бих казал, да, че те имат голям интерес и зависи, разбира се, по начина, който може да им поднесе на тази информация. Да, най-добрият ми приятел много се интересува и тук имаме един приятел, който също се интересува. Какво най-много те интересува във виетнамската култура? Много обичам екзотичните танци, обичам традициите и също така храната. Харесвам начина на обличане също. Кой ти е любимият виетнамски празник и кой ти е любимият български празник? Виетнамски празник ми е любим Тет и българският Гергьов ден. Какво би казал на младите виетнамци във Виетнам? Ако имате интерес толкова към Запада, както е по принцип модерно в изтока сега, мога да посетя България, малко да запознаете с българската култура, тъй като има хубава кухня. Също и планина, няма толкова голям планин във Виетнам, мисля. Също така и жените са хубави, както и времето. Сега е лято, там е твърде много жега, тук е поне малко по-мерено, така че може да се насладят на българската култура. Нека да посетят България, защото природата е също толкова, толкова и във Виетнам. Заповядайте в България, скъпи моите стрънси, виетнамци, търпеливи, елате в България колко красиви хора, красиви момичета. И трябва да бъдете трудолюбиви. Това е най-важното. Най-важното и упорите труд. Всичко, всичко достига. Уважаеми мои сътрудници, виетнамци. Бих им казал, че е важно да се развиват и не само чрез труд и усилие. Важно е да могат да използват всичко належащо, примерно като умения, талант, по всякакъв начин, тъй като при нас е много целенасочено развитието в сфери, като примерно математика, информатика и такива по-висши учебни заведения, обаче като цяло всеки човек умее най-вечни неща и затова е важно да набелягаш повече върху себе си и развиването. Разбира се, да не го превръщаме в индивидуалното развитие, ами по-скоро в един вид личностно развитие. И за мен това е важно, като човек, който е роден в чужбина. Искаш ли да кажеш нещо като за край? Да. Чао, как ба? Вахе, габла. Да благодарим на хората, че гледаха нашия клип, това ще бъде сложно след това. Да, много благодарим на всички, които се включиха в нашето интервю. Come on! И вече имаме книжки!